Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Започвам с въпрос на Свилен Стоянов. Благодаря му за добрите думи. А темата, която той повдига, е свързана с начина, по който беше спряна доминацията на Ферари през 2004 година. Той смята за момент на прекратяване на пълната хегемония на Red Bull в Формула 1, въвеждането на турбодвигателите, турбоерата, и така, вниманието сега е насочено към начина, по който в крайна сметка беше спрян екипа на Ферари през 2004 година. Как стана това? С промяна в правилата, разбира се, на първо място, която промяна беше много, много сериозна, много драстична. И дори в настоящия момент чух по време на уикенда в Монако колеги, които твърдяха, че ако Бърни беше останал начало на спорта, вероятно щеше да се случи нещо подобно и в последните години. Нямаше да бъде оставен екипа на Мерцедес да доминира такава спорта, както това се случва в момента. Та, връщайки се на темата за 2004 година и начина, по който беше прекъсната хегемонията на Ферари, трябва да отбележим много същественото изменение наистина на правилата в огромна част от използването на автомобилите. Значи имаше много промени в аеродинамиката от една страна, от друга страна имаше промени в самия формат на провеждане на състезанието от гледна точка на стратегията. И може би най-важното изменение беше начина, по който бяха задължени отборите да използват гумите. Реално започнаха да използват гумите от 80 км, както бе до този момент, в рамките на 350 км, което означаваше въвеждането на доста по-твърди смеси, на различни конструкции и гуми от тези, които имаше до края на 2004 година. Мнозина очакваха, че това всъщност е едно предварително предимство за Бриджстоун, които по принцип имаха доминираща позиция в използването на по-твърдите смеси. В работата си с Ферари бяха абсолютно безпогрешни в предходните сезони, но се оказа, че всъщност при тази рязка промяна Мишлен съперниците успяваха да направят продукти, с които в определена група от състезания да излезат напред. Просто при тази рязка промяна съперниците размениха позициите си в даден момент. В същото време имаше промени, свързани с стратегията от гледна точка на използването на горивото, на стоповете, и примерно Ферари бяха свили своя резервуар до 105 кг гориво в предходните сезони. Макларан бяха, доколкото си спомняли, Макларан, Мерцедес в тези години бяха с 140 литрови резервуари, което им даваше много повече свобода в използването на стратегията. И в крайна сметка, чрез цялата тази група от правила, в аеродинамиката, например, бяха въведени промени в височината на предното крило, задното крило беше изтеглено също по-близо до централната ос на автомобила, и това водеше до допълнителна турбуленцията. Всички тези промени, в крайна сметка, много внимателно бяха прецизирани от хора, които наистина бяха пряко свързани с Бърни, като Чарли Уайтинг, покойния вече Чарли Уайтинг, като Хърби Блеш. И бяха така направени, че превъзходството, което имаше Ферари, тотално беше ликвидирано. Плюс това, точно в този период бе направена тази генерална промяна с ограничаването на броя на тестовете. Мисля, че тестовете бяха ограничени до 25 дни в хода на шампионата, нещо, което дори на фона на днешните ограничения ни се струва страшно много, но Ферари в продължение на десетилетия от 71-2 година, откакто работи пистата Фиорано, бяха свикнали да изследват всеки един компонент на своите нови болиди, именно в своето трасе, да го интегрират, да достигнат оптималния начин на работа на всеки компонент. И
получавайки пък други допълнителни бонуси, този прословут исторически бонус от 100 милиона, който взимат на година, те постепенно се съгласиха да ограничат тестовете и с тези 25 дни тестове, мисля, че това беше цифрата, но все пак може и да не съм 100% сигурен, в крайна сметка те нямаха тази възможност вече да се развиват, да работят с Bridgestone по начина, по който това се случваше и специално 2005 година реално не бяха в голямата борба. 2006-та веднага се върнаха отново, но вече тази хегемония, доминацията от 2004-2002 практически бяха само част от историята. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.